При мен в студиото вече е госпожа Ирина Абаджиева Репут. Добър вечер, добре дошли. Само да кажа, от коалиция, от партии, патриотичната коалиция, по-скоро Воля и Националния фронт за спасение на България и водач на листа в 9-ти многомандатен избирателен район, град Кърджали. Най-напред, честит празник, смея да кажа. Казвам го не случайно, защото вие сте майка на 4 деца. Благодаря. Честит празник на всички майки, настоящи и бъдещи. Искам да им пожелая да бъдат много здрави и да кажа, че аз като майка на 5 деца, най-щастливите ми така мигове са били миговете на очакване на децата ми. Защото това тайнство да носиш живот в себе си и да не знаеш какво този живот ще донесе на този свят. Дали детето, което носиш, няма да е откривател на лек срещу неизлечима болест или няма да спаси други човешки животи. Това тайнство на майчинството, това съучастие в Божия промисъл, го пожелавам да изживее всяка една жена. Да преминем сега на изборната вълна. Кое ви мотивира да приемете така предложението на патриотичната коалиция Воля на ФСБ? Аз съм председател на Християн-демократическата партия на България и ние имаме старо партньорство и коалиционно дългосрочно споразумение с политическа партия Воля. Всъщност нашата коалиция Воля на ФСБ е коалиция от 8 партии, в които освен Воля и на ФСБ, Християн-демократическата партия, Българската социал-демократическа партия, Обединени социал-демократи, Радикал-демократическата партия, Български земеделски народен съюз на Ненчев. Тоест, това е една коалиция от повече от 2 партии, независимо, че в заглавието се афишират 2 от тях, но това са двете партии с най-голямо присъствие и с парламентарно присъствие в момента. Аз не случайно... Искам само да добавя, ако ми позволите, че освен, че съм водач в Кърджали, съм трета в 24-ти многомандатен район в София. Така, аз специално акцентирах на Кърджали, госпожо Репут, защото вашият дядо е бил един от най-успешните кметове на този град. Разкажете ми накратко, разбира се, за него. Какво е успял да направи, за да се говори и до ден днешен с такова почитание? Ами е успял да направи възможни много неща, които са изглеждали сигурно невъзможни за едно малко отдалечено, откъснато от центъра на България и от големите градове, градче като Кърджали, което не е имало нито канализация, нито водопроводна система развита, което е нито добри улици. Всъщност това градче е буквално изградено от нищото и изведнъж се превръща за няколко години в притегателен център за много нови семейства. Градът за няколко години увеличава 3 пъти населението си. Строят се не само водопровод, канализация, язовир, строят се много сгради, строят се огромни паркове, 2 прекрасни парка. Аз даже в ваше предаване имах повод и да кажа, че до ден днешен функционира, може би, една от най-дългите железници в Европа, се оказа детска железница, детско влакче, което е истинско желязно влакче, не е като на Луна парк, 1,5 км. Деца и родители се возят на това влакче и разглеждат животни в гората. Кърджали наистина става един притегателен център. Строи се кино, строи се театър, развива се, строи се библиотека, развива се духовен живот. И така, той е едно... Рядко се среща, особено в днешно време, политическа личност, за която толкова еднозначно да се изказват положително всички. От всички политически спектри в България, от ляво, от дясно, включително сега управляващите град Кърджали, представители на ДПС Хасан Азис, всъщност този кмет кръсти улица на името на моя дядо Петко Калчев. Така че името и доброто дело се помни и за мен това е пример, че политиката е важна и има смисъл тогава, когато оставя добри следи за хората. И това е възможно във всяка една система. Дори когато в София се изгради този паметник на репресираните по времето на социализма, аз отидах да видя какво ще видя за Кърджали. И трябва да ви кажа, че с така удовлетворение видях, че за периода, в който моя дядо е управлявал, нямаше нито едно име,
което да е било по някакъв начин репресирано в този период. И хората очевидно са го запомнили с добро от всички етноси и от всички слоеве на населението, на града. Вие обаче имате една много по-отговорна задача да продължите неговото дело и да направите още добри неща за Кърджали, ако влезете в парламента. Да, аз не съм се кандидатирала за местни избори, разбира се, така че в това, което искам да кажа и да направя, е вече за страната и смятам, че като депутат в Народно събрание има какво да се направи и за град Кърджали, защото развитието на един град не е само местна политика, то е и държавна политика. Там има много неща, които държавата трябва да направи и да присъства повече за доброто на хората и за мира и благоденствието им. Така че се надявам доброто да е възможно и за България, както е било възможно по времето на управлението на дядо ми за град Кърджали. На какво разчитате в парламента и на какво наблягате във вашата кампания? Какво казвате на хората, за да ги мотивирате да гласуват за вашата патриотична коалиция, а в Кърджали лично за вас? Две много важни неща. Първо, коалиционните партньори в тази коалиция не са оставили лоша следа от присъствието си едните в парламента, другите дори в изпълнителната власт. За никой от тях не може да се каже, че дори има съмнение за корупционен скандал, което е изключително важно. Каузите, които се слагат като движещи и основни, около които сме се обединили, са изключително важни за мен и като майка, и като родител, и като гражданин, защото те касаят лекарства. Много пъти сме го повтаряли. Държавата трябва да поеме и да осигури безплатни лекарства за учениците до 18 годишна възраст. Не само това, и възрастни хора са в унизително положение. Социалните мерки, които тази коалиция си поставя като цел, са изключително важни. И те могат и трябва да бъдат направени от българската държава, защото ние не сме в демографска криза, ние сме в демографска катастрофа. И държавата трябва да се погрижи за по-ефикасно лечение на хората и по-облегчен достъп до лекарства, до горива. Тази битка с картела с горивата, която Марешки води от години, която доказва всъщност, че той не прави дъмпинг и Върховен административен съд дори се произнесе по въпроси, което косвено доказва, че действително има някакви картелни споразумения, които ограбват хората. Изобщо, надявам се българският избирател да оценява този път и да гласува за тези, които не са го ограбвали, за тези, които са доказали своите чисти намерения, които ясно ги изказват, които не обещават всичко, но обещават няколко ясни неща, които виждат, че могат да направят. Включително, вие виждате, че в момента тече и подписване на договори с избирателите, които Марешки като инициатива прави за първи път в България, някой да каже, аз ще поема финансова, ако искате, отговорност за изпълнението на обещанията, които ви давам. Това, мисля, че трябва да бъде забелязано, защото, знаете ли, по време на избори много пари се завъртат. Това е... Аз гледам в момента... То стигаме вече до една дума корупцията. Стигаме до една много тежка дума корупция, защото смея да твърдя, че с изключение, разбира се, на големите политически субекти, които имат огромни субсидии, които получават, всички други участници имат неясен произход на средствата. Ако Воля и Марешки има много ясен бизнес, с който може да финансира една кампания, аз се задавам въпроса... А една кампания е скъпо удоволствие. Една кампания е изключително скъпо нещо. Изключително скъпо нещо. Участието в ефир е платено, всичките медийни изяви. Трябва да ви кажа, билбордовете, цяла магистрала Тракия и цяла София в момента е залята с билбордове на Изправи се мутри вън, Изправи се БГ мутри вън. Също така на новопоявилата се партия Републиканци за България, което между другото също е много интересен феномен, защото един човек, който е излязъл от политиката заради корупционен скандал, нали? Да. Така беше, и който всъщност не си изчисти името, не се доказа по никакъв начин, че това са били на празни обвинения, в момента се опитва да влезне в политиката, видно, използвайки някакъв огромен финансов ресурс,
уж от някой дарител, български граждани в Америка, чийто интерес да дари на нов политически субект също е интересен какъв може да бъде. И се чудиме откъде, значи пари, които може би са взети под някаква форма да от държавата, да помагат отново да се влезе в държавно управление. Ами, интересни са тези въпроси. Аз се чудя каква е тази експертиза, която заслужава заплата месечна от бизнесмен, който има транспортен бизнес, доколкото разбирам, в Америка. Каква е тази експертиза на господин Цветанов, за да получава и заплата? Чудя се на тези всичките въпроси. И си казвам, странно е, аз все пак изтъквам не за друго името на своя дядо, а защото искам да кажа, можеш да оставиш изключително голямо наследство с доброто си име. Моето наследство от него е огромното му име. Ние нямаме имуществено наследство. Ние не, нито майка ми, нито Войчо ми не бяха наследници на някакви имоти, които дядо ми е придобил по време на своето битие като кмет. Нямаше такова нещо. Сега обаче виждаме едни хора, които се обогатяват пред очите ни и които претендират отново да управляват, криеки се зад евроатлантизъм и всякакви други големи и гръмки приказки. Но в крайна сметка аз като християн-демократ отново ще се върна на библейските думи, по делата им ще ги познаете. И се надявам хората да не са късопаметни, а да, така, да се вгледат внимателно в това кой в момента иска тяхното доверие и за какво това доверие ще бъде използвано. За тяхно благо или за някакво друго личностно благодетелстване. Сега една от основните теми, която се обсъжда, е свързана с правото. И по-специално преди години си спомням, че вие бяхте предложили, не мога да ви кажа преди колко години беше, във Висшия съдебен съвет да няма партийни квоти. Да, да. А само там ли, може би, трябва в цялата тази система, да. 2013 година. Висшия съдебен съвет е кадруващият орган в съдебната система. Да. Докато Висшия съдебен съвет не е независим от политическите субекти власт, защото той има власт да кадрува в съдебната система, да посочва кой съдия, какво кариерно развитие ще има, ние няма как да очакваме реално понесена съдебна отговорност от политици. Ще отстоявате ли това и в следващия парламент? Разбира се, че ще го отстоявам. Това е нещо, което аз говоря много отдавна. Аз съм адвокат по професия и това пряко ме вълнува. И пак повтарям, две са нещата, които могат да направят съдебната система функционираща. Първо, тя трябва да е независима от политическата власт. И второ, трябва да развиеме наистина института на съдебните заседатели, защото съдебната власт не може да бъде функция на държавната. Тя трябва, особено в наказателната репресия, там обществото е това, което трябва да се произнесе по въпроса за вината. Така е в развитите демокрации. Съдебните заседатели решават въпроса за вината, съда само при в случай, че съдебните заседатели са казали, че обвиняемия наистина е виновен, определя какво да е наказанието му съгласно закона. Като искам да обърна внимание, че съдебните заседатели не са съдии, не са юристи, това са обществото. Това са хора, както избираме общински съветници, така избираме, в нормалните демократични държави се избират съдебни заседатели. Ако е лесно да подкупиш един съдия или двама или трима, или ако е лесно чрез политическия орган, Висш съдебен съвет, който все пак има под въздействие на политическата власт, да влияеш на даден съдия по отношение дори на наказателна репресия, кого да осъди и за какво, то е много по-трудно това да направиш с 12 или 20 съдебни заседатели, избрани от двете страни и от адвокати, и от прокурори, внимателно, на които все пак се доверяват за безпристрастност, които единодушно трябва да отсъдат за вината на някой. Тогава вече отговорността за наказателната репресия я носи обществото, а не държавата. И тези общества, те се чувстват активни и са наистина граждански общества. Те не мразят държавата, която е репресивна спрямо тях. Не я чувстват като нещо извън себе си, а те са част от нея и аз се надявам България един ден да стигне до това. Само искам да скажа в скоби, че когато Кьовиши, която толкова много сега всички я сочат като пример, и особено румънската реформа, беше в България,
на посещение. Имах възможност в рамките на един дебат с адвокатска колегия пряко да и задам публично този въпрос. Госпожо Кьовеше, в Румъния имате ли политически квоти при формирането на вашия ръководен орган в съдебната система? И тя каза, ма не, напротив, ние с това започнахме реформата. Ние махнахме политическите квоти в нашия Висш съдебен съвет. Дори казва тя, аз отказах да отида да отговарям на въпроси в Народното събрание, когато ме поканиха да давам отчет, защото аз трябва да съм независима власт. Как да съдя политици, ако трябва да им се обяснявам в Народното събрание? Това е доста интересно. И искам да кажа нещо много важно. Това никога не се предложи. Аз съм спорила в рамките на реформаторски блок с колегите си там. Това не присъства в великата реформа на Христо Иванов. Напротив, те се опитваха просто да сменят главния прокурор, но да го оставят в политическа зависимост, мислейки си, че когато те участват в политическата власт, макар и са някакъв незаобиколим фактор, все пак ще имат влияние върху това, който е главния прокурор. Слушайки ви до сега, като говорихте, така стигнах до извода, че в 45-я парламент трябват нови лица. Каквото всичко съберете в това нови лица, това трябва според мен. В 45-я парламент трябват почтенни хора. В 45-я парламент трябва да има мислещи хора, защото България няма само собствени проблеми. България е част от една действителност, в която в момента вилнее страховита криза с неясни параметри и неясен край. И всичко това, което се случва, вече касае пряко живота на хората. И аз искам да се обърна към всички хора, които не гласуват, че трябва да гласуват. Колко ние трябва да бъдем активни, защото носим отговорност за бъдещето на децата ни. Защото ние трябва да имаме политици, които да имат смелостта и разума и силата да управляват кризи, като тази, в която сме, а не да се оставим кризата да ни управлява. И това е... Ние ще създадем част от политиците, които ще управляват в бъдеще. Не, България... Важно е те да бъдат правилните хора. Ами накрая не ми остава нищо друго, освен да ви благодаря, но преди това да чуем вашето послание към избирателите. Уважаеми избиратели, гласувайте с номер 24 за чисти, неопетнени хора, с визия за бъдещето и вярващи в доброто, което е възможно. За Кърджали с преференция 101, за 24-ти мир аз съм с преференция 103 и се надявам никога да не разочароваме доверието ви или да не го загубим. Благодаря ви. Благодаря ви за гостуването. Купуването и продаването на гласове е престъпление.